Наследниците. Проблеми в страната на чудесата. Какво? Какво си мисли? Да отвлече кралицата? Поне си тук, той е в страната на чудесата. Няма да те обвинят. Или пък да. Свързан съм с него. Няма значение къде съм. Ще ми се да можех да променя това. Добре, спри да се оплакваш и направи нещо. Права си. Много си права. Разбира се, че съм. Вземи Феликс и двамата сми и ме чакайте при заешката дупка. Какво? Не, нямах предвид сега. Още не съм обядвала. Ред, чакай. Не слушаш майка си? Май наистина те развратих. Не се ласкай толкова. Тя ме научи, че лъжа, която спасява живот, си струва. Дори да не си спомня. Какво каза майка ти за Мадокс на острова? Бяхме ние, Клоуи. Ние го сторихме. Най-после имам майката, за която мечтаех, а я изложихме на опасност. Всичко ще е наред. Заедно ще се справим. Дано планът ви включва и нас, защото идваме с вас в кралството. Не мисля. Интересите ни не съвпадат. Хайде, Ред. Трябва ви някой, който знае как да победи баща ми в собствената му игра. Мога да ви помогна. Ще предадеш баща си? Не е толкова лесно. Добра новина, принцесо. Животът ми не е бил лесен. И то благодарение на баща ми. Но аз не съм той. И не искам да бъда. Чакайте, Пинк! Спокойно! Помощта пристига. Двама веселяци се явяват на служба. Носят косати, но не са достатъчно. Какво правите тук? Те пък защо са тук? Започва добре. Какви лакомства носиш? Какво? Какво? Трябва да храня СМИ през 2 часа.